Здравейте! Започва денят на живо. Подготовката за кметските избори набира сили. Столичните социалисти вчера застанаха зад кандидатурата на Майя Манолова за кандидат за кмет на София. Бяха единодушни, но мислиха дълго. В същото време ГЕРБ обявиха своите 27 кандидати за кметове в областните градове. Те са преминали през тънко сито, както им поръча Борисов. Преценено е какво мислят хората за тях и дали нямат конфликт на интереси. Така битките по места вече се очертаха. Къде обаче ДПС ще даде битка? Започваме разговор с заместник-председателя на парламентарната група на ДПС, Халил Летифов. Здравейте, господин Летифов. Здравейте. Да започнем с София. Ще издигнете ли кандидат за кмет в София? Това ще бъде решение на местната ни организация тук в София след консултации с Централния предизборен щаб. Едва след това може да кажем какво ще е поведението на Движението за права и свободи в София. Разбира се, ние ще си поставим цели да имаме присъствие в Общинския съвет, но листа, която евентуално колегите ще подредят и ще обявят след това, а и какво ще е поведението на Движението в София, ще разберем и след консултациите. Така че докато не излезе решението и на местната структура, които имат отговорността, и последната дума на Централния предизборен щаб, все още ще гледаме това, което се случва на терен. Кога да очакваме всъщност решението на ДПС, на вашия предизборен щаб, кои ще бъдат вашите кандидати, къде ще дадете битка? Последната възможна дата е 24-ти за регистрация, така че твърде е вероятно до последния момент някои кандидатури или подкрепа от страна на Движението за права и свободи тогава да бъдат обявени в последния срок. Доста ще мислите и вие ще прецизирате. Разбира се, че преценяваме и поведението, и предложенията на структурите, настроенията по места, очакването на хората. Тази социология при нас е изключително важна, когато се вземат тези решения. В крайна сметка говорим за властта, която е най-близка до хората. Изключително ясно сме определили на какви критерии трябва да отговарят нашите кандидати. На такива критерии трябва да отговарят и кандидатите, които искат нашата подкрепа. Има ли нещо различно в критериите този път за кмет? Обикновено се казва местен, свестен, известен. Нещо по-различно няма, но имайте предвид, че ние имаме традиция в това се грижим за регионите, където се управляват от кмето избрани от листата на Движението за права и свободи. Подхождаме изключително отговорно към местната власт и към местното самоуправление, защото тази власт е най-близко до хората. Затова и нашия председател каза, че ние залагаме на кандидати, които разбират, че властта служи за решаване на проблемите на хората. Това тривиално и до някъде, как да кажа, по-умръзно утвърдение, всъщност е в основата на местното самоуправление или на упражняването на власт. Затова искрено се надяваме, че тази война или това противопоставяне, езика на омразата, ксенофобията, празните обещания ще спрат, защото наистина местната власт трябва всички да разберем, а и така да е нашето поведение, че всъщност тя да служи на хората. Да поговорим още малко за София. Важна битка с двама много силни кандидати. Разбира се, ще има и други претенденти за този пост, но двата основни кандидата вече са ясни на всички. Майя Манолова и Йорданка Фандъкова. Защо говорим за тези избори? Защо те са важни? Защото някой казва, че промяната може да тръгне от София. Така беше и тогава, когато Бойко Борисов спечели изборите за кмет. Обърна се тенденцията. Аз разбирам тези настроения и от тази гледна точка вие сте прави, че да, всеки един избор има и носи заряд да носи промяна след себе си. Всеки един избор, който има, как да кажа, сериозно разместване на политическите настроения или на общественото доверие, може след това да доведе и до други промени. Не казвам, че това ще се случи, но че това е възможно, да. Затова и София наистина е толкова важна и тук софиянци ще избират от една страна от госпожа Фандъкова, както вие твърдите, и с това, което е направено вече 10 години, защото тя почти толкова години е в Столична община, и от друга страна с госпожа Манолова, ако
така както вие казвате, тя е основната алтернатива или опонент на госпожа Фандъкова. Така казва социологията. Пък която познаваме като колега народен представител, успешен народен представител, успешен омбудсман, но кметската власт е нещо друго. И те първо ще видим какви са настроенията на столичани и какво ще изберат. Много е важно ДПС на коя страна ще застане. Фандъкова, наскоро Йордан Цонев, другия заместник председател на ДПС, каза: аз не знам какво Майя Манолова може да свърши като кмет на София, но знам Фандъкова какво може, защото то се вижда. От друга страна обаче пък Майя Манолова е близка по някакъв начин. Бяхте в една коалиция по-рано. Освен това, шефа на инициативния комитет, който издигна кандидатурата, и Никола Вапцаров е син на Майя Вапцарова, която е свързана с ДПС. Как ще вземете решение? Коя ще подкрепите или ще запазите неутралитет? Вижте, решенията на Движението за права и свободи се вземат от колективните органи. Те не са повлияни от моментната конъюнктура или някакви наслоени. Ние ще вземем прагматично решение от гледна точка на предложенията на местните ни организации тук в София и от гледна точка на аргументите, които последната дума ще има да каже Централния предизборен щаб. Така че пак ще се придържаме около това решение. Не се съмнявайте, че ще има политически аргументи, ще бъдат отразени настроенията първо на софиянци, но и също така на нашите членове и симпатизанти тук в София. Така че решението ще бъде съобразено с тези критерии, с предложенията на колективните органи и съобразено с останалите аргументи, които ви сподели за общите настроения. Така че решението ще бъде прагматично. Но ще бъде тежко за вас. Макар да нямате толкова силна електорална подкрепа, мисля, София, всъщност не знам каква точно е, това ще бъде много силен знак от ДПС. Ще бъде, разбира се, както винаги, ДПС е партия, която обича да използва символиката и знаците, но разбирайте, че те са изцяло в полза на обществото или с това намерение ще бъдат взето това решение, да бъде спазено очакването на българското общество, а и тази власт, която и да е тя след 27-ми, да служи на хората и да решава проблемите на хората. Това очакваме и от бъдещия кмет на София. Понеже и двете кандидатури са много силни, сега ВМРО казва, че и те ще издигнат кандидатура, която ще се прецели в кметския път. Вие казвате, че сте много силни. Аз не мога да преценя. Има действащ кмет. Какво казва вашата социология? Ще има ли балотаж? И дали вие няма да си дадете позицията едва след балотажа, когато ще стане много скъп всеки политически глас? Тъй като настоявате, че е твърде важно какво ще каже Движението за права и свободи, това е също възможен вариант с Движението за права и свободи да обяви евентуално на балотаж кога да бъде подкрепен или как да бъде поведението на нашите членове и симпатизанти. От гледна точка на интереса. Това също е възможен сценарий. Но така или иначе позиция вътрешно партийна ще има. Вие нали не мислите, че кандидата на ВМРО ще изпревари тези две кандидатури? Само да попитам. Не, нямам такива съмнения, да ви кажа честно. И преди да ме попитате, не съм се и замислял на тази тема. Ние не го знаем още кой е той. Столичани са показвали през годините, че имат предвидимо поведение, прагматично поведение и те очакват наистина тази власт да се упражнява в полза на хората. Така че тяхната чувствителност, доколкото са моите наблюдения, са в тази посока. Господин Летифов, да поговорим сега и за изборната география на ДПС извън София. Кои областни градове ще атакувате и смятате, че имате шансове да спечелите? Ще за нас кои насякъде, където има подготовка от страна на местните структури, намерили са кандидати, които отговарят на изискванията, именно да са осъзнали. Първо те да са разпознаваеми, след това да са безспорни авторитети в обществото. След това те да имат своята ясна програма и визия за развитието на съответните общини и региони. Те са потенциални наши кандидати или кандидати, които могат да получат нашата подкрепа за развитието на съответните общини. Така че и тук нашето поведение ще има своя прагматизъм или да отговори на очакването на обществото. Не очаквайте нещо различно от Движението за права и свободи. Но там, където Движението за права и свободи управлява общините с кметове, избрани от листа на Движението за права и свободи, разбира се, че ще се борим отново да запазим това влияние, което имаме
и разбира се да се разширим изборната география. Но това зависи първо от решението на местните структури. При нас субординацията в някаква степен, тази самостоятелност на нашите областни, общински и местни организации е достатъчно добре структурирана. Ние ще се съобразим с техните предложения, но в крайна сметка, разбира се, Централният изборен щаб ще следи дали тези критерии, които сме гласували на Централния съвет, са спазени, дали тези хора отговарят действително на тези критерии. Тук компромис от гледна точка на отношението власт-граждани няма да има. Ако има промяна някъде, очаквам тя да е точно от гледна точка на това, че не са отразени обществените настроения, че кандидатите не отговарят на предварително приетите критерии. Така че тук е ясно. Но да, ние ще се борим за разширение на изборната география или на политическата география на местно ниво и ще се борим за повече доверие и в общинските съвети, а и по населените места, но само с кандидати, които уверено тръгват да спечелят тези избори. Битката за Кърджали, някой казва, че ще бъде почти толкова епична, колкото и битката за София, защото там ГЕРБ дават много сериозна заявка, че този път имат шансове да имат свой кмет в община Кърджали. Да, това го чуваме преди всеки местен избор. Премиера беше в края на август там. Да. Тази заявка я чуваме преди всеки съдбоносен местен избор и резултатът е, че хората в Кърджали, а и навсякъде оценяват това, което местната власт и кмета прави за Кърджали и за региона, но там чухме и премиера да похвали и кметовете на Движението за права и свободи, че с тях се работи добре, че те се грижат за интересите на хората, така че хубаво е организацията в Кърджали, а и областния председател на ГЕРБ да чуват какво казва техния премиер. Хасан Азис отново е номиниран за кандидат за кмет на Кърджали, но има и още 11 кандидатури, дано не бъркам. Добре ли е Хасан Азис отново да бъде вашия? Той ли ви е най-силният кандидат в такава оспорвана битка? Ще разберем какво ще бъде решението на Централния предизборен щаб. Очевидно те ще се намесят, след като местната структура предлага 11 кандидатури. По инструкция на Централния съвет трябваше да бъдат предложени 3 номинации за кандидат за кмет. Такива бяха изискванията и процедурите за номинации и самите критерии. Да бъдат избрани 3 кандидати за общински кмет. Но след като са толкова, очевидно, че Централния предизборен щаб ще се намеси. Там ще бъдат преценени всички, как да кажа, плюсове и минуси. И смятам, че ще бъде взето най-мъдрото решение, с което уверено ще спечелим Кърджали отново в полза на обществото. На предишните избори загубихте Търговище, не успяхте да спечелите балотажа в Търговище, загубихте Кубрат, Исперих, Гърмен. Сега ще се опитате ли да си върнете позициите? Имате ли амбициите за това? Разбира се, ние имаме амбициите и в много други общини. В крайна сметка волята на хората ще покаже какво ще е. Но очевидно там, където ДПС не спечели тези общини, бяха 4 години загубени за самите региони, а и за това да се свърши доста работа, които да решават проблемите на хората. Така че смятам, че ще успеем да направим кампания, в която да покажем, че освен несвършена работа, освен, че видяхме противопоставяне в някои от тия общини, то излишно противопоставяне, което не бива да се допуска за това разделение на хората, но в крайна сметка тук има едни пропуснати ползи, които тези общини ще трябва да наваксат и това може да се случи само с подкрепата на Движението за права и свободи. Смятам, че и структурите, и хората ще видят тази разлика и ще оценят това, което Движението за права и свободи е правило през годините, а и може да направи. Още 2 важни въпроса по изборната тема – финансирането и коалирането. Как ще се финансира вашата предизборна кампания? Вчера премиера Бойко Борисов забрани на своите хора от ГЕРБ да получат каквито и да е дарения, те самите да даряват на кампанията. Казаха, ще платим само от пари от субсидията. БСП имат проблем, още не е ясно точно как ще се финансира. Не казват. Вие кажете как ще се финансира. Следващото заседание на Централното оперативно бюро вероятно ще реши и този въпрос, дали партията сама ще финансира тези избори или ще търси подкрепа от според закона.
но при всички случаи законът ще бъде спазен. Така че това, което регламентира закона, това ще направи и Движението за права и свободи. Коалирането. БСП, когато вземаха решение за номинираха своите кметове, им забраниха да се коалират на местно ниво с ГЕРБ, но им разрешиха да се коалират с ДПС, с ВМРО, с НФСБ и Атака. Ще правите ли такива местни коалиции? Разбира се, по места структурите имат свободата да се коалират или да правят предложение за съвместна работа. Но тук отново подчертавам това, което казах. Подкрепените кандидати от нас, те трябва да отговарят на тези критерии, които е решил Централния предизборен щаб, а и Централния съвет на Движението за права и свободи. Така че не може да се коалираме с хора, които са част от езика на омразата, ксенофобията, разделението и празните обещания. От тази гледна точка на места, вероятно, нашите структури няма да могат да се коалират, включително и с кандидати на големите партии, парламентарно представените партии, там където тяхното поведение очевидно е показало през годините, че по-скоро уклони към крайните националисти. Това за нас е недопустимо, иначе с националистите вариант да се коалираме по места няма. Това е категорично. Там нататък свободата за коалиране, за избирането на кандидати, които ще работят в полза на обществото и решаването на проблемите на обществото, е пълна. Така че това е допустимо. Благодаря много за този изчерпателен отговор по предизборните теми. Малко говорим бъдеще време, защото все още няма решение. Надявам се, че ще можем да, до 24-ти ще разберем решението на Централния предизборен щаб. Кратко прекъсване и продължаваме след това. Продължавам разговора с Халил Летифов, заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Господин Летифов, при откриването на новата пленарна сесия имаше изказване на лидерите и господин Мустафа Карадая каза нещо много страшно. Каза, че държавността е в колапс. Каза, че войната политическа, междуинституционална и вътреинституционална изцежда остатъците от разум и тази война трябва да спре час по-скоро. Как обаче тази война от 30 години? Как да я спрем? Началото на пленарната сесия, като всяка друга, разбира се, е белязана с основните приоритети на политическите партии. Нашия председател изрази нашите приоритети, които в някаква степен би трябвало да са приоритети на страната. Да, държавността е в колапс. Виждаме, че българските граждани имат изключително ниско доверие към институциите. Виждаме, че има проблеми във всички институции. Виждаме, че има нарушена комуникация вътре в институциите, между институциите, което пречи на работата на държавата и на държавността като цяло. Като че ли управляващото мнозинство не иска да види този факт и не иска да чуе какво им се казва и от страна на опозицията, но не само, и от страна на българските граждани. Защо? За първи път от началото на пленарна сесия идва и президента, което ние приветстваме, защото това е, може да се приеме поне за нас като началото за подадена ръка, в която институциите да си говорят. Там да има и чуваемост. Не беше обаче така разчетено. Всеки има право на своя прочит. Всеки има право, включително и президента, да констатира проблемите в страната и да изрази собствената си позиция като институцията, като институция президент. Така че това е от една страна. Но от друга страна, има ли нарушена комуникация между отделните институции? Има. Има ли замеряне с компромати и с всякакви непристойни средства и приеми? Има. Какво носи това на държавността като цяло? Само отрицателен знак. Виждаме, че нито хората, нито бизнеса вярва в тези институции. Виждаме, че държавността като цяло е поставена на критичния минимум и като че ли това по-скоро е химера, отколкото ние да работим за утвърждаването на тази държавност. Затова този приоритет е изключително важно. Нещото, което ние повтаряме в последните няколко години, е, че всички политически партии трябва да седнат на една маса, да се разберат за общите национални приоритети, които всички ние да следваме и да приемаме една програма за икономическо и догонващо развитие.
Няколко пъти сме правили анализи в вашето студио, че с тези темпове на развитие и този икономически растеж, който имаме, на нас ще ни трябват някъде около 120-30 години да може да стигнем страните от така наречените среден ешелон в Европейския съюз. Хвалим се предлагате с този икономически растеж, но в същото време ние си оставяме най-бедната страна в Европейския съюз. Как ако ние не си говорим и как ако ние продължаваме да уронваме престижа и държавността в институциите, ще постигнем този ефект? Първо, хвалим се, че има много инвеститори в страната. От друга страна, бизнесът казва, има недостиг на работници, има недостиг на служители и трудно намираме, за да обезпечим нашата дейност. Заплатите са сравнително, не сравнително, а най-ниските в Европейския съюз. И това са няколко показателя, които ние трябва с притеснение да приемем и на база на това, което е като картинка, тя е негативна, ние да почнем да градим тези приоритети и тази програма. Уви, обаче, никой от политическите партии не се съгласява да седнем на една маса и ние да кажем, да, приоритет е икономическото развитие. Да, то трябва да бъде догонващо, трябва да бъде ускорено, за да може ние, ако ние с 3% средно ще догонваме европейските страни, които също имат 3% средно икономически ръст, това кога ще се случи или те са две? Затова ние казахме, че трябва да има поне 5-6-7% пункта икономически ръст на годишна база, за да може да догонваме. В тази ситуация, ако направим елементарна математика, ще стане ясно, че ние обричаме на бедност и следващите поколения след нас. Това нещо трябва да се разбере от тази гледна точка и на база на това ние да градим нашите приоритети и нашата програма. Това не се прави. Но чуваме, че всяка една от партиите имали програма, управляващите имали своята програма, която следвали, но с тази програма очевидно България си остава най-бедната страна. Големият въпрос е кой трябва да лидира този процес, кой трябва да събере политиците около една маса. Ние очевидно тук те не могат сами. Президента не даде заявка. Не даде такава заявка ние за лидер. Ние не искаме да имаме авторство. Ние даваме заявка, че ще участваме в този процес с цялата експертиза и с опита, който имаме и с най-добрите намерения. Но това може да се инициира от министър-председател, може да се инициира от първата политическа партия в парламента, може да се инициира от президентската институция, може да се инициира от парламента като цяло, ако щете. Има кой да го инициира, само да има добро желание и воля това да се направи. Но ние чуваме обяснение как някой иска да наложи собствената си програма, която е изтъкана от противоречие съобразно останалите политически сили. Но ние трябва да намерим допирни точки там, където не можем да се разберем. Добре, но не можем ли да се разберем за икономическата политика? Тя е основна и важна. Ние трябва да се разберем за нея. И как ще направим така, че да има този догонващ растеж? Не можем ли да се разберем за демографската криза и политиката в тази област? Ако ние там не можем да се разберем, ще продължаваме да констатираме, че страната се обезлюдява, което е факт. Ще работим ли от гледна точка на политиката за покриването и за обезпечаването на правата на българските граждани, икономически, социални, ако щете, по изборния кодекс права, които се нарушават всеки ден? Ще работим ли в тази посока или отново ще се правим, че там няма проблем? Това е смисъл на парламента, господин Латифов. Отгоре пише Съединението прави силата. Да, опитаме се да накараме. Сега всички, които ни слушат, си задават въпроса. Добре, какво ви пречи да се разберете? Какво ви пречи? И ние не разбираме какво ни пречи. Ние сме подали ръката, дали сме заявката вече многократно, разбирайки, че тези проблеми трябва да се решават с общи усилия. От тази гледна точка, ние сме готови на компромис до толкова, доколкото този компромис ще бъде в полза на държавността и в полза на българското общество. Не преследваме тясно партийни цели тук в случая и това сме го казали многократно. Затова и подчертах преди малко, че ние сме готови на компромис и не искаме авторство върху тази икономическа програма за ускорено и догонващо развитие. Аз мисля, че рано или късно ще се наложи всички политици да седнат около една маса и да направят една програма за ускорено икономическо развитие. Съгласен съм с вас, но то вече се е наложило. То вече се е наложило, но като че ли отричаме тези факти, които уви, те съществуват. Бях впечатлена от поздравителния адрес на Мустафа Карадая на 6 септември
по случай Деня на Съединението. Много силни думи в този кратък поздравителен адрес. Той каза, днес отбелязваме един от най-славните моменти в българската история, Съединението на Княжество България с Източна Румелия. Отдавайки почет на героите на нашата история, на строителите на България, ние не трябва да забравяме ролята на единството. Колко простичко е казано и колко е силно. Съединението наистина е един такъв пример за политиците. Абсолютно. Как могат да защитят български интереси, всички да се обединят. Но защо днес не ни се получава, не знам. Защото от една страна виждаме, че имаме власт, която е националистическа власт, която официално вкара националистите на власт. И тази риторика на език на омразата, на ксенофобията, на разделението, на празните обещания, като че ли стана държавна политика. Всъщност те са в яростно противоречие. Единението, разбирателството, общите ценности са в яростно противоречие с този език на омразата и ксенофобията. Докато тази власт се толерира, докато този език на омразата и политически, който, за съжаление, не би трябвало да е такъв, го гледаме всеки ден от парламентарната трибуна, трудно може да приемем тези ценности, които са ни... Ние сме наследили, но и на нас са ни, как да кажа, са ни вменени да отстояваме и да пазим. Ние обичаме да се мразим. Не може това да е национално достоинство и не може това да е национална ценност, ние да се противопоставяме един друг. Нашата страна е изтъкана от тези различия, които ние имаме и като етнос, и като религия, и като политически убеждения, ако щете, и всички тези поводи, които, за съжаление, са повод за разделение. Напротив, те трябва да са част от нашето богатство и от нашето разнообразие, което ни прави по-силни. Но това е състояние на духа, ценности и политически убеждения, ако щете, които ние трябва да отстояваме, и то на всякаква цена. От тук насетне не виждам причина това да не се прави, освен да се ползва за тясно партийни дребни цели, които, за съжаление, една част от политическите партии упражняват всеки ден този популизъм, само и само да имат малко по-добри изборни резултати. Ето, виждате ли какво пречи? Моля? Какво пречи? Дребният партиен интерес, може би, егото, и можем да изберем сигурно цял ред. Кратък коментар за казуса с патриотите. Някои казват, от Атака поискаха да се саморазпадне тази група, защото вече не била легитимна. В същото време Цвета Каренчева твърди, че няма юридически казус. Вашия коментар? Вижте, не съм разбрал, че госпожа Каренчева твърди това, но определено за пореден път не е наясно с правилника в Народното събрание, но в, как да кажа, в този развод ние не искаме да се месим. Общо взето сме наблюдатели на този процес, но не за първи път ние казваме, че те нито са патриоти, нито са обединени. А твърдението, че тази група е нелегитимна и че такава група няма, е от страна на единия от партньорите там. Така че, според мен, след като една от трите партии, съставляващи тази коалиция, твърди, че там няма такава група, това трябва да се вземе под внимание. Това разпадане на тази група всъщност поставя под съмнение освен мнозинството в Народното събрание, а и мнозинството в парламентарните постоянни комисии, които вършат основната работа. Да очакваме ли след местните избори сериозно разтърсване на управлението? Да очакваме ли някакви по-сериозни процеси? Тази коалиция сама по себе си се разтърсва от първия ден. Виждаме постоянни конфликти и скандали между малките коалиционни партньори, което сега констатираме с вас. Ние това го прогнозирахме не от нещо друго, а от това, че анализа, който направихме още в началото и с тази риторика, и с тази програма, това трудно може да оцелее. Но виждаме, че там има един саморазпад. Нали, никой не им е нужен на тях. От една страна, от друга страна, продължава това разделение между малкия и големия коалиционен партньор, политическия рекет, постоянното говорене през медиите. Виждаме, че там се поставят всеки ден условия на правителството от страна на единия коалиционен партньор за тясно партийни интереси, а не за държавни политики. Не е въпросът какво ще се случи на местните избори, въпросът е, че тази коалиция е така създадена в една, как да кажа, отровна обстановка, с една
програма, която няма как да бъде събрана математически. И това аритметическо мнозинство, за съжаление, доказва нашата теза, че те няма как да работят и няма как да се роди ценност и няма как да се роди една програма, с която да управлява... Трябва ли между другото управленската програма да се одобрява от парламента, както поиска президента Раде? Вижте, приоритетите винаги са били тема на, на разгорещен дебат. Дали ще се одобрява от Народното събрание, добре е обаче диалога да се поддържа. Каква точно ще е технологията на вземане на решение е друга тема. Така или иначе, всяко решение, което след това придобива законова форма, то минава през Народното събрание по една или друга формула и там винаги ще бъде тема за дебат. Времето напред имаме още доста въпроси, които искам да ви задам. В момента се провеждат два протеста в подкрепа на избора на нов главен прокурор Иван Гешев и срещу него появиха се информации. Беше внесен сигнал, че ще се опитат някои лица този протест да бъде превърнат в метеж. Под заплаха ли е демокрацията според вас? Демокрацията е под заплаха първо и от управляващата коалиция, ако трябва да бъдем честни, и второ от толерирането на всякакви радикализми и национализми. От друга страна, по отношение на тази тема, смятаме, че Народното събрание е изчерпало своите функции до толкова, доколкото гласува правилата и законите, свързани с съдебната власт. Оттам нататък съдебната власт се самоуправлява и саморегулира. Така че това решение си изцяло от тях. Тяхно и тук политическите партии нямат правомощия. Няма и не виждам нужда някой да се намесва, за да предопределя избирането или неизбирането на един или друг главен прокурор. За мен това ми се струва, че нарушава принципите, както казахте, и на демократичността от една страна, от друга страна. Това вмешателство не вещае нищо добро. Шпионския скандал. Много сериозен скандал, който се разрази тази седмица. Каква е позицията на ДПС? Днес бяха изнесени допълнителни данни, доказателства. Ние с това се запознахме първо от медиите, като информация, след това от това, което изнесеха ръководителите на специализираните служби. И това, което вчера каза и главният прокурор Сатир Цацаров. Повече информация от това ние нямаме, освен което и вие разполагате. Ще следим, разбира се, с загриженост всичко това, което се случва там. Има съответните компетентни органи, които са намерили причини и аргументи да проведат това разследване. И ние ще ги следим с интерес. Но излишно политизиране на този скандал, както казвате, не мисля, че има нужда, но ще следим с интерес това, което вършат специализираните органи там и техните аргументи. Разбира се, когато преценят, че това вече може да бъде обществено достояние или политическите партии могат да се запознаят. Вие сте председател на Комисията по транспорт в Народното събрание. Изключително важен ресор. Имах много въпроси, но времето напредна. Кажете поне по казуса, нашумели напоследък казуса с тротинетките. Има ли някакви законодателни предложения? Ще регламентирате ли скоро това какъв тип превозно средство и какви правила трябва да спазва? Това е в основата на казуса. Разбира се, тротинетките станаха модерно средство за предвижване, но за съжаление и също толкова опасно средство за предвижване. Вече има не един и два случая, които има пострадали хора вследствие на предвижването с тези тротинетки. За съжаление, като че ли и Европейската общност се оказа изненадана за този тип превозно средство и все още няма регламентирана законова рамка, която да ги определи. Да, наистина върви този дебат. А ние можем ли да кажем дали те са по-скоро велосипед, дали са по-скоро мотопед, къде точно трябва да се там движат? Аз в някаква степен съм радетел на предложението да бъдат ограничени от към скорост и да бъдат приравнени с колелетата. От друга страна, обаче, прави се и хората, които твърдят, че всъщност това е моторно превозно средство, защото е с двигател и самозадвижващо, което е така. Така че първо трябва да определим къде ще ги коя посока ще ги локализираме и къде точно ще намерят своето място в закон за движението по пътищата, а и не само. Но от една страна, ако ние
кажем в законовата рамка, че те са МПС-та, това означава, че ние ги пускаме да се движат по, по автомобилните пътища, където са, което става още по-опасно. Да. Ако те се движат по тротуарите, те имат достатъчно двигателна сила, развиват сериозна скорост, стават опасни отворена, за пешеходците. Отворена тема, темата е сериозна, ще говорим допълнително. Става модерно средство, превозно, разбира се, но от друга страна ние трябва да намерим начина, който първо да гарантираме сигурността на гражданите, да, и след това да регламентираме. Продължавате да обмислите, за да подготвите законодателните текстове. Ще има обществен дебат и след това ще преценим кой е най-безопасният вариант. Да, важна тема. Останаха и други важни теми. Това беше Денят на живот днес. Останете с нас. Утре продължаваме.